Hier, das Sticky Book. Mike, sich weiter. Nicht nur. Der. Ja. Imagine. Ja, da ist er. Ja. Gut, ja, ich bin der Lassen. Also, komme, remove. Push, so ein Pika. Jetzt gehen wir gleich mit sich. Iron Fuki, no, ja. Hu, aš tiesiog užtengiu už tą čistą zabrūnį. Ten aš saradu čistą zabrūnį. O! А, не, на месте ти торта, на месте на кого отборе? Ей, такава ти торта, на Барселона. Звани, звани, ти няма братче. Виж какво направих в къщата. Виж как ми промени. Имам врати. Имаме врати. Ти го махни, бе. За кое? Щоб ти му се туши. Нищо бронката беше, стоеше супер яко. Да, но то му се маха. Добре да не си ядат. Аз те ги взеха, ти си. Аз трябва да търса още такива. Ай, ако намери някой ферма или нещо такова, аз имам на другата страна. Да. Аз пъхто си имам ферма. Моето пъх. Тъпа са. Тъпа. На етко. Прием. Майче имам, чекаш. Ай, кой двеш? Я къде? Дай първо да я видя. Или фермат? Мънки тука. Тука бариера ли? Ще не мога бъгна тук, че бъгна, али? Това съм бъгна. Търся някъде градинка. Да съм след. Кой ще открадне някой? Няма я. Кой ще открадна някой? Нищо нямам така. Що? Що това се строя? И няма така. Намерих легла. Много яка къща се намерих така, но... Това плоти има супер яки къщи. Mm-hmm.
имам нещо да разбирам. Не, няма нищо. И да не знам. Сега нещо да са къпши ли после? О, намерих бронки! Сега бронки и се тъпат от тебе да спиш. Аз съм вече в холма. Кой се ложи в... Той тук е чиста за брони, дето. Трябва да се преместят тези. Дали може да се съмадва в хората? Вижте. Да се купя хил, пари, ако и ти знаеш, че имам 46 умирания за един. Еми в единия чест имаш. С наш ли? Не бе, не в наш. С къв чест има от има бъдеш? Не в чест, ами в... Хом? Угу. Аз ти имам пак да търся. Я... Нарисови ти не става. О! Како? То сме само стоим. То сме дайди айтъм. Сериозно ли бе, брат? Какво ти дади? Не чупливо си. О, сега да хвърля бронка. Огнена защита, огнена. Меча е на острота, де. Та е тху. Хвърля още. Хвърля че от ботушки. Хвърля още е броня. Хелпър сворд. Меча е острота 5. Отблъскване 2 и огнен аспект 2. Мало е и тос наистина помага. Кой? Ето тос. Браво. Мало е. Легови! Той даде 5 лега. Ох, то много е. Пак не ще ми свърши мястото. Сияем блок даде. Много як. Защо ни... Аз ако бях хелпър и ако имах права, ще исках да пиша едно нещо, ще се сърваме. Е, махам. Що? Напълнихме един чест с броня. Сега ще напълним този отдолу. Него. Абе, никой не свага. Аз търся фирмичка, никой не се прави фирма. Коли ми е? Бамба се загриш. И така му тужака. Ми не коментира. О, ето фирмичка. Тъпче. И ме са махнали от бъга. С фирма. Ами няма ти странно. Могат ли да се душат? Не знам. Ние спорах. Повечето си правят резиденция на кода. То и аз мога го направя. Да напиша резиденция. Да не ми видят в хом. Аз стоям в плота на един. Тогава може да сложим такива бариерки.
Той си направил много як плод. Искам и нашия да е такъв. Много як. Кърти мрака с фенерче без батерии. Но няма фермачка или такива. Някакъв... Също такова има. Чай, то ще ми дава с чай там. Ое. Същото като миналия път. 6 диамантени блока. Ое. 64 диамантени блока. Колко пари мога да изкарам? Какво? Иди бе, да, ай там бе. Мам, иди бе, да. Ти са и за двамата. Как се маха? Пх. Ко да изложи една табелка с фул кил? Да изложи една табелка с фул кил, искаш? Ти ще я бъде до сега. Тогава вече няма каш. Аз съм написан доволен ден. Ден и турста ще... Ви пепълс. Аз ще взям 5 лега без нищо, без да събия. Не, ще си купя кон и ще му го дам. Чакай. Поне да не съм ги изял аз. Да не ти кажа, че си съм лаком. Къде си е коне? Ти си... Къде на конете? Конете нищо не са ти набрали, за да... И те не са набрали нищо. Къде не им правиш нищо. Ще нам е заготок с много плодове има, пак на хора в си. Оф. Вилджер. Ков. Шип. Оцелот. А, кон. 1000, аз нямам толкова с пари. Продай диамантите. Имам 611, ще купя с такова да си оправим хубаво. Но преди това ще си облека за тренировка. Защото хем рождени, хем именник. Да, на... Ами той по принцип е роден на цветница. Значи като се роди на цветница, да. Аз той се казва Цветан. Да, и сега за първ път.
Не бе, не бе, роди се на цветница и зато е цветан, да. Да. И викам, то няма такой, но западна на той. Аз, защото бях записал да им ги правя на той, кажи го на конната база, тук има едно. Да яздя стрелба, обаче ще го дадат. Какво? Няма да дадат пак адно времето. И я така кажи промени, пак нещо. Да, промени гума, пак там ги го запазя, да ти кажа добре, защото има билярд, имат Тесто ще и да има джака, билярди има, точно за тяхната възраст, да, да, да. И да ме... Ти? Интересно, хуй, тебе что?
долна земята. Къде са имало две фиктики? Не знаят къде са на Парис. Аз ще резка само къщата. Джумпер вече няма хоум. Мистер Джумпер вече няма хоум. Е, стах му половината в плот. Е, тя каже го лесно това. Не живем един друг почти. Преснах почти целия сервер. Аз съм ти, не брат, че ти. Да, аз бях кава, пак ще е да си. То ме заедини, чурчу, пучу, пума, просто. Как да не, ладно.
Явно ли се той като пилюшкото му си? Пилюшкото. Ари бе! Явно ли се някога? Да. Кога? Вкуса е една да видиш. Вкуса е една да видиш. Служи таван. Вечер, с утром. Thank you.
обвързвай. Крафт-шопа, если что.